Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Днеска искам да ви покажа как да си украсим ногтите с вестник. Знам, че сигурно много от вас сте го правили, но лично на мен ми беше за първи път, така че искам да ви покажа как ми беше моя първи път. На едната ми ръка, честно казано, не ми се получи въобще хубаво, защото нямах много идея как точно се прави, но започнах да сващам. Просто когато нанасяме вестника, трябва да го натиснем малко повече върху нашите ногти, за да се очертаят буквичките, които са от вестника. Така че, скъпи приятели, оставам ви с видеото и да започваме! И така, за целта ще ни нужни спирт, лак, който ще нанесем. И преди да нанеса лака, аз ще нанеса ето този лак за уреждане на ногтите и вестника, който сега ще нарежем. И сега да започваме да се лакираме. Както казах, първо нанасям този, да ми предпази ногтите. Първо на едната ръка, после на другата. Може да ми кажете после какви са били вашите резултати. Започваме да нанасяме другия лак. Аз съм си избрала този цвят. Вие може да си изберете какъвто цвят и поискате. Ето така. После като се нацапа, ще го почистим с лак-чистител и с гречка за уши. Голито стана много, както казах, не съм добра експерта. Нали тук се нацапах, но чакаме ги да изсъхнат. Пак също 3 до 5 минути и нанасяме вестника. След като не изсъхна вече лакът напълно, наливаме спирта. Аз ще го сложа в това, за да можем да потопим вестника. След като ги потопим, обилно ги слагаме върху ногтя. И така на всичките пръсти. И сега, където имам буквички по кожата ми, с малко лакочистител и с клечката го изтриваме. Ето така. И ето това е. Скъпи приятели, на тази много време ми е станало. И ако искате, можете да сложите лак безцветен за повече блясък. Но тъй като аз нямам безцветен, ще сложа ето този, който е също представлява същата голяма блясък на ногтите си. На ногтите ви, но не е лак, а е нанасяме лака, който ви казах, че е формата на гел. Съвсем малко. И готово. Това вижте за днес. Скъпи приятели, както видяхте, няма нищо сложно, нищо трудно, за да си направите тези прекрасни ногти, който ефектът накрая наистина се заслужава. Обаче искам да ви кажа, аз накрая си сложих гел за ногти, който също предпазва и също дава блясък на самата ногът, на самия лак. Обаче не дейте слагайте гела. По-добре сложете безцветен лак, за да ви държа много повече, защото с гела просто не става нищо. Това беше всичко за днес. Чао и до нови срещи!